тази последна четвърт до края на матча. Идеално! Олег Ткач. Си мисля, че много неща ще бъдат ясни за три точки. Ткач за три точки! И то пазят своите възможности за титлата. Върби до момента. Олег Ткач! Олег Ткач вкарва 7 точки. Олег Ткач. Блестяща изява на Олег Ткач. Минута и 2 секунди до края на третата четвърт. Олег Ткач открадна топката и си открива сметката. Чудесно. И сгреши. А сега Ткач тресната. Петко Маринов ще опре и до неговите услуги. Грешка. Ясински открадна топката. Ткач сега бърза. Ууу, страшно красиво. Браво. Много добро изпълнение на... Трябва да се разделим, разбирам, че нямаме повече...